Дай ми номера, Емко ще говори с нея. Дай ми номера! Метри преди финала води четворката на Италия. Следвана от четворката на Сърбия. Трето място за четворката на независими неутрални спортисти. Това са и трите лодки, които се класираха за финал. First place for the Italians, second for Serbia and third place for Athletes International Neutral